с кръвта. Очисти ме с кръвта. Някой получава изцеление под мишницата. Служи си ръката под мишницата, получаваш изцеление под мишницата. Служи ръка под мишницата. Ако има топче, там ще изчезне. В името на Исус мъмнеме всяка болест и немощ в тялото. Всеки един израстък, който не е от Бога, да се стопи и да изсъхне в името на Исус. Всеки един израстък, който не е от Бога, не умре в името на Исус Христос от Назарет. Тумори да изсъхнат, кисти да изсъхнат, миоми да изсъхнат, ракът да изсъхне. Кажи дух на рак. Вън! Дух на тумор. Вън! Миома! Вън! Киста! Вън! Отново дух на рак. Изкарайте отпред. Няма тук въздух, няма дръпа. Исус възкръсна от смъртта. Исус победи смъртта. Исус победи смъртта. Исус е живота. Исус е жив. Исус е живота. Исус е жив. Исус е Господ. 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 Сега в името на Исус приеми изцеление. Служи ръка на болното място и приеми изцеление. Дайте да видим сега какво става старшина. Това да те видим. Бучки има в гърдите. Какво става с тебе, сестра? Той е една воена. Пастор Горен, значи беше в... Тя не знае български. Знае, тя е повдигна, значи тя
Една. Туркиня и не знае български. Тя скоро беше в болницата, направиха изследване, скринер, намериха бучки в гърдите и ги взеха от дома. Бучки в гърдите. Господ ги убива тия бучки. Бучките умират сестра. Сестра служи ръка на гърдата им. Служи ръка на гърдата им. В името на Исус бучките да умрат. Бучки, умрете в името на Исус. И дух на тумор и рак излез от нея вън. Вън, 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 вън! Ти ми си добре, какво става с тебе? И тя пада. Вини за теб, я иди и пръвни там, виж бучките. Бучките. Виж ги бучките. Нека кажем слава на Бога. Халелуя. Продължаваме с изповедите, влезнете в редиците си. Слава на Бога. Благодарим ти, Боже. Продължаваме молитвите. Точно така. Няма! Сестра, къде е бучката? Я кажи на турски, там ли е бучката или няма? Изгуби се! Хай Богу! Братими събеци! Слава! За това трябва да се молите сега да изповядвате Богито. Аз ръка не съм положил. Без моята ръка, това е Божията ръка. Божията ръка е сега. Влезнете в редиците си, моля ви. На местата си. Бъдете здрави в името на Исус Христос от Назарет. Сега някои хора от вас получават изцеление. Ти, които имат тумори и бучки, служи ръка.